господин председател. Европейският съюз трябва да уважава устава на ООН. Идеята Съюза да получи постоянно място в Съвета за сигурност е нереалистична и противоречи на самата логика на организацията. ООН е организация на суверенни и равноправни държави, а Европейският съюз не е държава. Нека се фокусираме върху нещо постижимо. За 8 десетилетия 9 генерални секретари са оглавявали ООН. Западна Европа, Азия, Африка, Латинска Америка – всички те вече са имали свой представител начело на организацията. Общото събрание на ООН многократно е потвърждавало, че при избора на генерален секретар трябва да се зачита географският баланс. В 80-годишната история на ООН нито един генерален секретар не е бил от Източна Европа, а повече от половината държави в източноевропейската група днес са членки на Европейският съюз. Източна Европа може да бъде мостът, от който светът се нуждае. Именно затова принципът на географския баланс при избора на генерален секретар на ООН трябва ясно да присъства в доклада. Благодаря.